Преповтаряй само, преповтаряй. Главният герой. Ево, бюджето. Ето го главният герой на билята. Ангел билята. Чакай да го видим. Анчо. Анчо. Покажи се, бе, за Фейсбука. Показваме, да. За Фейсбука, бе. Така, сега снимаме как е копан комбайна. Авторско право трябва да имаш. Ти трябва да платиш тук за тази работа, братят. Платен репортаж. Сега ще снимаме. Аз само викам, заедно забрах си един фотоапарат. Такива работи трябва да се снимат. Има ли тук чувия? Да, сега при мен. Да му сложа чувията по-добре. Викам да му сложа чувията тук на комбайна. Не, на трактор съндъка. Той трактор има чувия тук. Не, как ще видя вътре при мен. Ага. Тук няма карам колесата. Да, къде е? Съндък. Дано да издържи за варката е тук. Как няма да черпиш, бе? Ако беше хленал оттам, нямаше стане тази работа. Откъде да Така отгоре, ти не дей, мълчи сега. Откъде да влезе? Отгоре, откъде? Както първия път. Той иска да го Аз държи. отгоре влезнах. А? Аз отгоре влезнах. Ама пак трябваше да влезеш отгоре, бе. Тогава сцеплението е друго, бе, човек. Слушай ма малко мен. Ти като някаква котка, мама, да я погръб. Абе, кажи, че черпиш сега и... Само казвам веднага. Ако беше, не знам, отгоре, щеха да пропаднат и двете гуми. Така. Обаче задните шета измъкни Обаче там. вентилатора отдолу погледни, щеше да се смачка. Остай го тогава, бе. Курчо, остай го, влени. Ето за тебе, за кой? Каже Наско, влени, виж вода там, зелено е. Щом е зелено, значи има жаби. По-хубаво, че така стана. Щом вентилатор ще смачка. Ще отида долу целия. Тук няма беная. Чакай, Аз има имам тук. Имаш та. Остай го да го има парчето. Не дей сега се разправите. Много бавно трябва да съм такова. Запали комбайна. Остай, стига толкова. Стига, няма какво да ровиш. Давай, Наско. Малко. Няма, той ще се използва. Давай, бе, той ще избяга, бе. Слушай сега какво ви говоря малко. И ще ме гледате мен и двамата. Как се Наско там? Няма да направиш трактор много. Его е. Дъртака. Чичо. Да, ама отдориха ни бяга. Къде го на слънцето, виж къде е там. Чули, Ангеле, бавно и ти бавно. Да не чупим нещо. Само от въжето стойте далеч. Оня дед бира там, той се еба някакво. Ама ще го еба рязаната карабина. Кое? Там, той го направи това. Пуста.
жапътка да къде тебе. Я тук, бе. Това здраво ли е, бе? Върви напред, Жапънките некъде отидох. Кое? Жапънките. Не, бе, ще купа едни жапънки. Абе, върви напред, бе. Няма страшно. Снима, трябва пък от Жапън, това случай не ги видях, но нашко ги видях. Той ги е сгубил някъде други. Коле нови джапанки, бе. И цели там имат цигари. Жапънки дойде. Не, тук той копаш им останаха в тинята. Там ли, бе? Да, той ги е заровил, където копахме. Къде си ги забравя някакво заведение? Къде ги, бе, къде ги, Коле, къде ги. Ето ги, бе. Отървахте пак от джапанки. Бе. Не, Колю, ангел става. Ангел че ли беше? Че някакви цигари има оттам. Те са смачкани, бе. Не, това не Ето са. в канала Върица, направи една главичка. Пах се и дупата, бе. Ти ги измислиш? Аз кога маслото ти донесах. Водата сега, бе, накални. Дали му всеки не пускай майни? Казвам, дай са 50 лева, дето ме стегнаха. Той трябва водата, дойде, вървите. Няма ли, бе? Отивай на ония канал. Дай го на нас да жени, айде върви се къпи. Там има в уния канал, има вода. Да, долу, долу, как. Айде да пали към майка.